пускам клип за ютубата. За тубата, бата. Ай, Георги, какво е това колелово, човек? Да? Когато умра, искам да ме облечеш в клонките. Това го знам. Да. Чуй са. Трима ма... Тихо. Поднимаш я поче. Ана, мать? Ивайла, дай ти кажа аз един. Трима майстори строят един мост. Трима майстори строят... Тихо са, Ангеле. Трима майстори строят един мост. И нали следват да обядат и вика. И един е мразил, нали, шумка. И казал, жена ми направи ли ми още един сандвич с шумка, заскочил тук. Другия мразил кашкавал и казал, жена ми ако ми направи сандвич с кашкавал и аз заскочил тук. И третия мразил кремвиши. И нали, това... И той казал, ако жена му направи сандвич с кремвиши, и той се скочил тук. На другия ден и тримата скочили. И нали, когато ги погребват, казват. Едната е тая, който не обича кашкавал. Не, шумката, който не обича. И нали казват, Мило, извинявай, не знаех, че обича шумка. Ако беше ми казал, нямаше да ти правя. И другия, Мило, извинявай, не знаех, че не обичаш кашкавал. Ако знаех, нямаше да ти правя. И другата, тапанар, ти сам си правиш сандвичите. Ари газ! Качам! Да фура ми! Сега не викайте! Бейби, шака той-то! Ето там по-надолу. Не викайте! Давай! Тихо. Моля! Ти не шипи главите! Утре вujče! Спрете! Къде си тече? Пак ли вие, бе? Май тук не дават. Валя, тя ме там напрекате. Добре, чао! Откъсах си! Удри, бе! Нали, те са най-гадните бабички тука! Валя, бе, там къде са скинина на папки. Много гадно. Искаш ли? Абе, да питаме, че има митката. Не дава. Те стора никой не дава, бе. И сега дай да питаме.
Там някъде дето разследваме Каня къде живееше? Това ще откъснем. Там гледахме един път. Каняка? Да. И там за него има една бяла къща голяма и там живее една баба. Тя е много... Един път вие следяхте Анжелика и тя не ви видя. И после ние с Ангел като чакахме и тя ще викне полиция. И Ангел се разрева и побягахме извън. Айде надолу. Ало. Ако ме питаш какво правя, крада грозде и ме бия тук. Карат ми се и тук сега преди малко отиваме при една къща да вземем... Тихо бе. Спартак. Отиваме да вземем грозде на баба ми, защото преди малко Георги един така Валю. Отидох, аз съм ти казвала за Валю, само лоши неща. Кое? И за Васко, да. Сещаш се. Добре, айде! На 16 ще ти кажа. И отиваме, нали, защото те 2 пъти ходиха вече. И отиваме сега и бабата. Погледни го. Не, това за камерата. И Валя вика. Да, защо? Георги, снимам с камерата! Какво море, бе? Опет тръгвам. Дай, бе, Валя! Айде, още! Дай, ще държа. Не. Айде, върнем за още. Не, бе, мани. Ама не, там пейката, къде се продахте. Айде пак да ходим. Айде пак да ходим. Добре, айде, аз ще чакам. Хора, искам да ви кажа. Айде да стане, кой да ви кажа. Къде, бе? Натам отиваме. Ева! Само да кажа, че всичко се снима. И снимах Георги как пика до копата. Ева. Сега ще минем от тук нагоре и ще се пуснем прицо. След малко. Ти те можеш да кажеш, бе, за да мога да кажем към нещо. Нещо. Пак ли? На бабишката ви каза, утре ми, че светлетката. После наследи. Грозде! Тая баба е добре тук дава, но трябва да порасне малко. Не бе, да си взем грозде. Гледах дъртака. Спокойно. За кое? Как се казва? Вампир! Накъде, бе? Накъде ще ходят? Ето тук нагоре. Не от тук. От тук караш напред и директно си на фитнес. Не, вие идвайте!
Пазаме. Не го ли избрат пред мене, бейби. Искате да ходим до мама, ако ще имаме по-голямо спускане, как ти викаш? Ето тук надолу. Ангел! Като лепкаш, си потъркай ръцете в пясък и вече налепкаш. Ще скочи и се пръдна. След малко, ще записвам. Он е фанал на некъде. Ангел, дай колелото. Бате, ще карам на гогата колелото. Рая, след ще карам на гогата колелото. Трябва и ме кича. Всички псувания, където се ме направят, трябва да ги кътна. Рай, искаш едно такова? Няма го. Ще ходим към площада, бате. Тук го няма. Бате, че колко ли време записвам? Само 12 минути. Трябва да си го... Защото лице почти го няма. Лице почти го няма. Той изчаква и гогата. Не, вие заден двор нямате. Отзад ограда нямате. Дай, тук е пускане. Ай, това Георги как го кара това колело, бе, човек. Не го не. Не го не си пред мен. Го е! Що не ни изчакаме? Нищо, я ходим към центъра, искате ли? Ева те се пуснем, айде, нищо не. Той е добре, че не е объркал. Рая? Откъде? От училището ли? На центъра. При читалището. Той е добре, че Ангел не е фанал наляво към кучетата. Помниш ли, Георги? Уния кучета къде ги гърмехме? Не! Уния там те нападат и те хапат. Газ!
Ево те сега на центъра! Играят баскетбол. Ние отиваме към центъра! Ги играят баскетбол с някакви бутилки. Ево тук Рая, по тротуара. И като набиеш спирачка, остава черти. Те. Георги, бързо! Пускайте се, пускайте се! Да, знам! Ай! Удри войче! Да пия вода. Сега пием вода. Георгиева! Идем да видим мама и тато там ли са. Що дрифта? Да. Гога, я дай тротката. Тротката. Да, ходи да ги видя дали си там си вземаш. Не, стим. Те бъде там къде е магазин. Не, бе, е там на магазина. Дали да видя дали са там. Не знам. Може да, може не. Ги е там. Его е. Той да не показвам други самоличности, спирам.